Здравейте, хора! Днес отиваме до една моя приятелка и се надяваме да е много яко. Както виждате, вървиме и сега ще мачкаме до една чешмичка, защото дете са жадни. Да. Както виждате, отзад сме много голяма банда, но просто само викат и нищо не се чува. Тук правят един кратък ремонт, правят една ограда. Ето ми ги джапанките хора. И ето така, както виждате, тук има огради и ни е супер яко и супер забавно. Така. Сега, ето го от ремонт кратък и отиваме на там. Ето тук има, както виждате. Ето, ходиме хора. Има доста голямо слънце. Ето ги другите къщи. Ето ме и мене. Хело! Така, вървиме по този пек тук. Хора, доста е слънчево, доста е гадно, да. Тук има така, още една къща, където живее една моя приятелка. Тук има едно куче, ако се вижда хора. Извинете, ако не се вижда, така ще направя. Ето тук. Ето го пътя. Тук има едно куче лиса. Ето тук има един път за влизане за криница. Ето тук. Да. И както виждате, вървиме и лиса ето тук. Лиса се скри, но има и още кученца. Ето тук Цар Ивайло, ето тук, ето е компанията там, ето ме и мене. Здравейте! Ето е хора моята сянка, здравейте! И така тук ма говорят някакви глупости децата. Здравейте! Това е много яко. Така че, чао!